Здравейте, този клип ще е нещо като обобщение. Как да се обърнете екрана, ако ви е станало така? Ще е много кратък този клип, 100%. Има хора, които знаят, има които не знаят. Повярвайте, има и такива. Цъкате десен бутон на копчето, на мишката ви на екрана и цъкате графи опитател на какво пише там. Ето така. Опа. И отивате. Целта на обрата е малко по-трудно. И цъкате такова ротател. И цъкате на 0. И ето става нормал екрана. Чакай да се оправим тук. Малко ще ви смоля така. Добре, няма значение. Общо взето много кратък клип. Чакай да го изчакам поне да стане една минута. В момента качвам другия клип. Мисля, че този, който снимам в момента, ще кача първи, а после ще ето този. Който ви го обещах, ако ще гледа другия клип. Да, това исках да ви покажа. До скоро.